Добър вечер. Започва централната емисия новини на AgroTV. С мен Светла Стефанова. Да видим първо по-важното от днешния 17 януари. На прага на нова заложническа криза. Ще реагира ли адекватно България на гръцките фермери? Темата след малко и още. Неравностойни условия за производители и преработватели на мед. Прогнози за бум на желаещите за отглеждане на тютюн. Държавата не бива да допуска затваряне на границата с Гърция предвид готвените протести на гръцките фермери. Затова настояват от Съюза на българските транспортни работници в декларация. От бранша искат гарантирани права на европейски граждани и свободно да упражняват професията си. До настояването на транспортните работници се стигна, след като в края на миналата седмица се заговори, че от 23 януари гръцките земеделци готвят масирани протести, включително и затваряне на европейския коридор при граничен пункт Кулата. Причината – несъгласие с социалната политика на правителството им. Според заетите в транспортния бизнес, ако това се случи, върху тях ще се упражни натиск. Предвид специфичната политическа обстановка в България, навременната дипломация ще увеличи шансовете за предотвратяване на ударите върху икономиката ни, се посочва още в декларацията. Припомняме, че в края на януари миналата година над 40 дни граничния пункт Кулата Промахон остана затворен заради протеста на гръцките фермери, а това нанесе непоправими загуби за бизнеса на родните транспортни работници. На запитване на AgroTV от Външно министерство обясниха, че българската държава ще предприеме всички мерки, за да не се стигне до блокада на границата ни с Гърция. Ведомството води комуникация с гръцките власти по дипломатичен начин, подчерта говорителят Велислава Панова и допълни, че при затваряне на граничния пункт Кулата, българските граждани, в това число превозвачи и производители, ще бъдат информирани. Междувременно от Министерството на вътрешните работи също заявиха, че са в постоянен контакт с гръцките власти. Сега към останалите теми от деня. Забраната за употребата на неоникотиноиди при отглеждането на рапица ще доведе до сериозни разходи за производителите в Европейския съюз. Това показва проучване, изготвено по поръчка на индустрията за препарати за растителна защита. Годишно фермерите в Европа ще трябва да плащат близо 900 милиона евро допълнително, ако спасят забраната. След като през 2013 година Европейската комисия спря употребата на неоникотиноидите, последствията за земеделските стопани останаха неизяснени. Затова проучването си е поставило за цел да установи какви икономически и екологични отражения ще има тази забрана, без да обръща внимание на опрашителите, които са обект на различни други изследвания. Основният вредител при рапицата е рапичната стъблена бълха, срещу която има само няколко препарата. Затова липсата на възможности за третиране на посевния материал с неоникотиноиди затруднява фермерите. Проучването стига до три основни следствия от забраната. Първо, реколтата спада с 4%, т.е. с около 912 000 тона. Второ, влошено качество при 6% от добивите. И трето, необходимост от допълнително пръскане с други препарати. В резултат на това оборотите на пазара ще паднат с около 350 милиона евро. Загубите от по-лошото качество са в размер на 50 милиона евро, а производствените разходи се вдигат с 120 милиона евро. Към тях се добавят и други разходи в размер на 360 милиона. Така сумата набъбва на близо 900 милиона евро годишно. Допълнителното пръскане не само увеличава разходите на земеделските стопани, но има и отрицателен ефект върху околната среда. Пазарите на мед и пчелни продукти не са еднакво достъпни за малките и големите производители. Неравностойни остават и условията в населените градове и по-малките, където няма потребители на продуктите. Трудностите на бранша коментира дългогодишен пчелар от Пловдивско. Необходими са защита и помощ за по-малките пчелари у нас. Убеден е доктор Мирослав Балчев. Производителят е от големите пчелари у нас, има кошери от двете страни на Стара планина. Реализира продукцията си на пазари във Варна и Пловдив. Производителят е от утвърдените в бранша, но това не му пречи да защитава интересите на своите по-малки колеги. И така е, и не е така. Защото аз сега като се замисля, аз разсъждавам от гледна точка на производител, който е в Пловдив. Аз си представете, че сте един производител в
село Рилци, община Тервел, област Добрич. Нали? На какво разчитате? Пловдив, София, да не ги изброявам. Човек може да достигне лесно до клиентите и да води и пропаганда, и реклама, и разяснения. Има много канали. Обаче, когато един човек, който се е посветил на това живота си и гледа да си изкара хляб за семейството, нали, от това, колкото и да му е блестящ меда, реално погледнато, той няма как да стигне до пазара. Пчеларят допълва, че потребителят у нас вече е достатъчно информиран, когато прави избора си. Не винаги обаче високата цена на продукта е гарант за съдържанието на буркана. Когато преработвателите фалшифицират продукта и ги предлагат на дъмпингови цени, макар че те напоследък са забелязали нещо друго, че много некачествени недовеса предлагат на високи цени. Човек не може да каже, това струва 2,40, значи е фалшиво. Напротив, това е фалшиво, струва 10 лева. Не? Ползата е двояка. Печалбата е огромна. Всичко е въпрос на морал. Този морал няма как да бъде следен, няма как до всеки преработвател да има по един полицай. Относно оказаното съотношение между сироп и пчелен мед на опаковките, пчеларят коментира, че етикетите вече се пишат по-коректно, отколкото преди. Продължаваме с една от важните теми, която следим през последните седмици – птичия грип. Ветеринарният екип за извънредни ситуации от Брюксел одобри мерките на България за овладяването на болестта. На среща с Агроведомството, Агенцията по храните и птицевъдния бранш, експертите се запознаха с епизоотичната обстановка в страната и заявиха готовност да помогнат при нужда. Техната цел беше да проверят каква е причината за появата на... Не за появата толкова, колкото за разпространението на птичия грип. И какво се установи в крайна сметка и по наше мнение, че в тези стопанства, където се е появил грипа, има до голема степен намаляване на така наречената биосигурност. И още по темата. Предпазни мерки срещу птичия грип в Хонг-Конг. Центърът за безопасност на храните е забранил вноса на птиче месо от Египет и някои области на Украина и Полша, в които е открит щамът H5N8. През първите 11 месеца на миналата година в Хонг-Конг са внесени около 18 700 тона замразено месо от домашни птици и над 4 милиона яйца от Полша. Страната е подписала търговско споразумение за внос на яйца от домашни птици от Украина, но не и на птиче месо. Близо 3 милиона яйца са били внесени в Хонг-Конг от Украина през миналата година. Ветеринарните власти поддържат връзка с полските, украинските и египетските експерти и следят отблизо информацията на Световната организация по здравеопазване на животните относно огнищата на птичи грип в тези държави. Ще бъдат предприети подходящи мерки в отговор на развитието на ситуацията. Припомняме, че през миналата седмица Хонг-Конг забрани вноса на месо, домашни птици и продукти от няколко района в Полша, департаменти във Франция, Великобритания, Чехия и Хърватия. През миналата година Хонг-Конг е внесъл около 14 000 тона замразено и охладено месо от домашни птици, 17 милиона яйца от Франция, близо 14 000 тона замразено птиче месо и 660 000 яйца от Великобритания. Да се намали административната тежест върху животновъдите, искат от бранша. Съюзът на говедовъдите предлага дневниците, които се водят в стопанството по други мерки, да се използват и за мярка 14. На работна среща в Земеделското министерство фермерите обсъдиха и проблема с движението на животните до пасищата. Предстои мярка за хуманно отношение към животните да стартира през тази година. Още се обсъжда дали мярката да бъде част от заявленията за директни плащания или да е отделена в прием, подобно на мерките от програмата за развитие на селските райони. Предстои Агроведомството, Фонд Земеделие и Агенцията по храните да уточнят как ще се доказва движението на животните. Когато пасищата са близо до животновъдния обект, това не е проблем, защото те реално животните ще самоход. Реално ще достигна до пасищата, но в повече случаи ние знаем, че животновърите ползват пасища, които са отдалечени от животновъдния обект. Коментираха се, нали, няколко варианта с дневници, коментираха се и пътни листове, които обаче в повече случаи няма да са приложими.
Настояването на животновъдите е дневниците, които така или иначе се водят в стопанството, да бъдат едни и същи за всички мерки. Вариантът с пътните листове не може да е приложим. Обсъждат се и различни възможности за доказване на пашата. Единият вариант, който е съответно определена извадка, проверка на място, с търсене на следи от пашуване на животните върху пасището или върху пасищната площ. Говедовъдният съюз успешно прокарва едно от предложенията си. Прогнозите към момента сочат, че мярка 14 ще е тежка за прилагане. Наистина фермера трябва да следи постоянно дали не излиза от сферата на допустимост. Дали сте за по-дълга площ, когато увеличи животните. Дали сте за пасищно отглеждане, защото по наша молба, и това беше предложение на Говедовъдния съюз, от една животинска единица на хектар Министерството така прие предложението да се вдигнат, да станат две животински единици на хектар, което наистина дава шанс на по-голям брой животновъди да се включат специално при пасищното отглеждане. Дата за нова работна среща в Министерството все още не е насрочена. Предстои да бъде уточнено по какъв начин ще се определя разполагаемата в стопанството подова площ, а при кандидатстване да се прилага план-програма за 5-годишен период на изпълнение. Това е централната емисия новини. Ето какво ще видите до края. Нови годишни такси за земеделската техника. Опасност от измръзване. Костилковите овощни видове пред критичния минимум. Огнен фестивал за Свети Антоний. Над 2500 тютюнопроизводители се очаква да се регистрират и тази година в област Благоевград. Срокът за подаване на заявленията е до 31 март. Документи се приемат в областна дирекция земеделие или в общинските служби по земеделие. Регистърът е въведен от миналата година. Най-голям интерес имат земеделските стопани от региона на Сатовча, Гоце Делчев, Хаджидимово, Гърмен и Долно Осеново. Фермерите трябва да се съобразят с задължителните изисквания при подаване на заявленията, а именно. Ако отглеждат тютюн на площ над 5 декара, правно основание за ползваните имоти. Това ще рече с договор за наем или ако е собствена земята да представи нотариалния акт, ако е наследствена, с удостоверение за наследници да се легитимира като наследник на този имот. Ако имотите са до 5 декара, трябва да представи само скица на имота. За тези, които миналата година са отглеждали тютюн, трябва да представят и протокол от изкупено количество тютюн, а за новите, които ще са за напред, трябва да се представи и договор с фирма, която ще изкупи тютюна. Така ще може правилно да се прогнозира количеството произведена суровина. За сравнение, тази година предаденият сух тютюн беше в пъти по-малко. Към момента останаха реалните производители на тютюн. Една част от хората, които ползваха референтния период 2007-2008-2009, вече не се занимават с това като поминък. Така че това беше хубаво да бъде променено, да останат реалните производители на тютюн и в крайна сметка по този начин да се регулира пазара, да се види на територията на нашата страна колко лица се занимават с това като дейност, какъв е прогнозно добива на това като суровина. Кампанията по изкупуване на реколтата от 2016 година приключи към края на месец декември. Килограм сух тютюн достигна цена до 10 лева. Еднодневни трудови договори за близо 22 000 българи. Данните са за периода януари-септември 2016 година. Броят на наетите лица в селското стопанство нараства. Ето и още статистика от въвеждането на тези правоотношения. Средно по 4 дни работи едно лице, наето на еднодневен договор в рамките на една година при максимално допустими 90 работни дни. Според статистиката, повечето наети са безработни или лица, които работят изцяло в сивата икономика. Над 80% от производителите споделят, че работниците имат притеснение да не загубят достъп до социални помощи. В анкетното проучване са участвали близо 800 фермери. Според експерти, това показва, че предвиденият режим за запазване на
достъпа до обезщетения, помощи и услуги е изключително важен фактор за приложимостта на еднодневните договори. Около 40% от земеделските стопани са на мнение, че използването на еднодневните договори е довело до увеличаване на разходите за счетоводни услуги, като над половината оценяват времето за обработка на договор за един работник на близо 5 минути. От 30 до 100 лева годишна такса за земеделската техника предвижда проект, публикуван за обществено обсъждане. Вносител е регионалният министър Лиляна Павлова. Размерът на таксите при издаване на едногодишно разрешително е определен в зависимост от широчинния габарит на техниката. И по-конкретно, 30 лева годишна такса за колесни трактори, тракторни ремаркета и друга колесна самоходна техника за земеделското стопанство с габаритни размери с широчина от 2,55 метра до 3,5 метра включително. И 100 лева такса при широчина над 3,5 метра до 4,5 метра включително. Очаква се таксата да облекчи земеделските производители, които ползват цитираната техника при многократно преминаване по пътищата от 1, 2 и 3 клас по изключение, както и да стимулира плащането на дължимите пътни такси от потребителите, сезонно ползващи републиканските пътища. Косилковите овощни видове са пред критичния минимум от замръзване. За това сигнализираха от Съюза на дунавските овощари. Североизточна България е една от най-силно засегнатите от зимата части на страната. Въпреки измерените минус 16, минус 18 градуса в района на Русе, овошките като кайсии, праскови, череши и вишни са в добро състояние, констатира Павел Спасов. Измерените температури на моята градина бяха минус 18, а вече критичните са минус 19-21. Това значи, че имаме вероятност и да сме замръзнали, и да не сме замръзнали, просто след като преминат студовете, ще влезем, ще заложим проби и тогава ще сме по-категорични, нали, в становището си. Ябълковите дръвчета могат да издържат на кратковременно застудяване до минус 33-35 градуса. За тях практически е невъзможно в нашата географска ширина да замръзнат. От Съюза добавиха, че ниските температури не влияят на възрастта на дръвчето, дали е младо или старо. Характеризира се с абсолютен покой, който е декември месец и началото на януари, и след това в принудителен покой. Спазено е така долу-горе принудителния покой и няма опасност, не. Агротехнически мероприятия в градината не могат да се извършват. Овощарите се надяват само на времето. Температурите да не падат под минус 15 градуса. По това време на годината диапазонът минус 10 плюс 5 е най-добрата температура за овощните видове. Растителната защита е най-предпочитаната специалност в Аграрния университет в Пловдив. Всяка година учебното заведение приема 70 студенти редовно и 40 за дочно обучение. Голям интерес има и към магистърските програми, където могат да кандидатстват и висшисти от други профили. Според рейтинговата система на висшите училища в България, Аграрният университет в Пловдив е национален първенец в направлението по растителна защита. Професията е изключително търсена от бизнеса у нас. А ние имаме договори за така наречените внедрителски договори, които показват на нашите опитни полета каква е ефективността на техните продукти, които прилагат. След това се прави ден на демонстрационен ден, когато не само бизнеса, но производители, студенти и други специалисти посещават тези полета и наистина могат да направят сравнение между продуктите на различните фирми. Студентите имат възможността да слушат публични лекции на фирми от бранша. Благодарение на тези срещи се запознават с новите тенденции в растителната защита, допълва професор Янчева. И третата насока е поощряване на изявените студенти. Такива стипендии се предлагат от бизнеса за студенти, които наистина имат добри резултати, които се включват в научните разработки. Много от нашите студенти се включват в научните разработки на растителната защита, защото те са интересните разработки. Там наистина има какво ново да се види и се вижда на практика, какво се получава, когато се прилага един или друг продукт. Другата най-често избирана специалност от кандидат-студентите е растениевъдството.
Дивечът се нуждае от подхранване през зимните дни, защото обилно натрупаният сняг затруднява изхранването му. Призивът е на Съюза на ловците и риболовците. Това задължение на ловните дружинки е записано и в Закона за лова. В условията на тежката зима, популациите на ярибица и кеклик може да намалеят наполовина. Нашия апел и нашите усилия в момента са концентрирани на това да мобилизираме всички ловци в страната, своевременно да полагат своите грижи, да разчистват снега, да изнасят своевременно достатъчно фураж, за да подпомогнат дивеча в тежките месеци да оцелее. Важно е още и доброто изпълнение на предстоящата програма по пролетно разселване на дивеча, допълниха от Съюза на ловците и риболовците в България. През месец март, края на февруари, началото до края на март месец, предстои получаване на птици, ярибици и фазани за пролетно разселване от производствените стопанства, които да бъдат адаптирани и разселени в природата, които да подпомогнат за по-бързото възстановяване на евентуално големите загуби, които са възникнали през тези тежки зимни месеци. В момента усилията на Съюза са насочени към зимно подхранване на дивеча. В усложнената преди седмица зимна обстановка почти 4 дни силистренски села останаха без ток, вода и дори без телефонни връзки. За сметка на това пък проект по програмата за развитие на селските райони се оказа не просто светлина в тунела, тъй като населените места имаха осветени нощно време улици. Вижте повече в репортажа на Незабравка Кирова и Александър Леви. Докато голяма част от България остана на тъмно през миналата седмица заради усложнената зимна обстановка, няколко села в Силистренско имаха осветление, макар и само улично. Лампите светеха благодарение на соларни панели, изградени по програмата за развитие на селските райони. Преди 3 години в община Кайнарджа бяха монтирани близо 500 модула на стойност почти 2 милиона лева. Най-много са в общинския център, т.е. в село Кайнарджа. В другите населени места са по главните улици, където е разположена четвъртокласната ни пътна мрежа. Вечерно време и пътникопоток да има някаква видимост. Ефектът от иновативната технология се доказа по време на осложнената зимна обстановка, когато цялата община беше напълно откъсната от света. Тези села имаше само уличното осветление вечерта като светеност, благодарение на изградените соларни модули. Както нямаше 2 дена ток и цяло село светеше, което е един голям благодат. Аз също в моите улици имам, дори не ползвах и никакво друго осветление. Соларните ми светиха вкъщи. Откакто са соларните лампи, стоим до по-късно навънка, нали? Когато няма ток. Проектът за соларното осветление ще бъде включен в брошура на Европейската мрежа за развитие на селските райони като една от 12-те най-добри практики. Проектът е реализиран в общината с най-нисък коефициент на развитие и с най-висок процент безработица. Приключи груповият лов на дива свиня. 23 000 проверки е извършила Агенцията по горите на ловните дружинки. Съставени са 105 наказателни постановления, съобщиха от звеното. Най-честите нарушения са ловуване, безредовни документи, както и в неразрешена територия. Ловуване с огнестрелни оръжия, които не са разрешени за използване. Имаме също така пален огън, което за първи път се случва от всичките години, всичките последните 10 години. Това е едно много така странно нарушение, което сме го констатирали, въпреки многото палежи, които виждате, че се случват постоянно. Имаме също така отстреляне незаконно дивеч и конфискуван такъв. Ловците са отстреляли близо 30 000 диви свине. Около 30 000 броя диви свине ще бъдат отчетени, каквито бяха отчетени миналата година, което е радостно и е необходимо, дори защото в Европа, не знам дали сте запознати, върлува африканската чума, за която няма лечение. Същата наближава и към нашата страна и първи ще бъдат потърпевши дивите свине, ако влезе в страната. Така че сме взели някакви мерки по отношение на регулиране запасите на дива свиня, най-вече в Столична България. В момента инспекторите от Изпълнителната агенция по горите извършват контрол на ловните стопанства за зимно подхранване на дивеча. В края на емисията и нещо любопитно. С огнен фестивал жителите на Испанско селце отбелязаха празника на Свети Антоний. За да почетат покровителя на животните, местните скачат с конете си през огньове и стесните селски улици.
Уникалната традиция на прескачане през пламъци датира от 500 години, но жителите на испанското село я спазват и до днес. А според поверието, чрез огъня и дима, животните се пречистват и остават защитени от болести и травми. В края на емисията да си припомним водещите теми от деня. България на прага на нова заложническа криза. Неравностойни условия за производители и преработватели на мед. Прогнози за бум на желаещите за отглеждане на тютюн. Това беше всичко по-важно до този час. Ще се видим отново в 22 часа и 30 минути, когато започва късната емисия новини. Сега останете с прогнозата за времето и борсовата информация. Приятна вечер! Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.